Ден 3. What's in my camera bag? Самолет Edition. Здравейте хора, аз съм Младен Борисов Младенски и обичам да разказвам сватбени приказки, а този уикенд ще разказвам сватбени приказки в София. И понеже ме мързи да карам до София, реших да летя до там. И поради тази причина реших да си сетна раницата наново и сега ще ви направя част от това преживяване, защото знам, че винаги на всички им е много интересно да разберат What's in my camera bag. Не конкретно в моята, но по принцип и аз преди, като бях малък, много гледах такива видеа. Както и да е, без да губим повече време, всичко, което е вътре в тази раница, която е Tenba, shoutout Tenba Bags, ще бъдат долу тагнати в описанието, трябва да влезе в тази Tenba, което няма да е много трудно, защото първата е малко по-малка от голямата. Просто в голямата, освен цялата техника, която ще нося, ще си сложа и малко личен ръчен багаж. Новната ми камера, която е Sony A7 IV, пригодена както за снимки, така и за видео. Дръжката въобще не си правя труда за видео да я махам, между другото, защото по някакъв път ми е удобно да снимам и така с нея снимки. Обективът е Sony G-Master 50-150 на постоянна бленда 2 и аплодисменти за фотографа, който си загуби капачката и не си е взел нова. Другата ми камера, която е с Sigma обектив, който, каква изненада, също е без капачка. Това е Sigma 2845 на постоянна бленда 1.8, а тялото отново е Sony A7 IV. Светкавицата, която ползвам, това е Godox AD100 Pro версия 2. Като отпред обичам да слагам този лек дифузиращ филтър. Това е изключително готина малка светкавичка, доста мощна, с батерия, която се зарежда с USB-C, което означава, че може да я зареждате и чрез Powerbank, стига Powerbank-та ви да е достатъчно мощна. Много компактна, сравнително лека, върши страхотна работа. Този пауч, в него има много важни неща. Два тригъра на Godox, от тези новичките, мъничките Godox X3S. Бяла карта. Много обичам джиджавките на Smolrik, а това е просто клампа, която като се сложи примерно някъде по кейджа и мога да си сложа външна батерия на нея и да ми зарежда телефона или нещо, т.е. да ми зарежда камерата или нещо, което съм сложил върху самата камера. Много често това е моят телефон, както и при много от вас. Тук имаме кутийка, в която няма нищо, но обикновено в тази кутийка си нося тапите за уши. В интересен сента, когато си всяка седмица на няколко подобни супер шумни събития, тапите за уши могат да се окажат много добро решение. Peak Design клампа, която позволява да си закачате камерата на колана и много лесничко и бързичко да сваляте и да слагате камерата от колана си. И продължаваме напред. Другото нещо, което искам да ви покажа е нещо на Peak Design, което този път супер много ще похваля. И това е ето този ремък на Peak Design, който наистина позволява да носите, виждате го моят сетъп, доста е тежичък, повечето хора гледат да ходят компактни. Аз нямам такава претенция и затова е важно да имате някакъв много готин ремък, който да ви позволява да си носите техниката без тя да оказва сериозно влияние на вашия гръбнак. Това е страхотно решение, като задължително, когато го слагате в раницата си, е добре да го приберете в някакъв вид ето такъв пауч, защото има метални части по него и може да ви надраска я камера, я обектив, я нещо друго. Микрофибърна кърпа, обикновено с нея. Така лекичко си завивам камерката, за да не все пак нещо да не я отраска. И това са моите филтри. Филтрите на Freewell, без значение дали снимам видео или правя снимки, много често използвам тези филтри. Единият филтър е Variable ND филтър от 3 до 7, магнитната система версия 2 Mist филтър на същата марка, страхотен Mist филтър, 1/4. Това е готиния Mist филтър, който мога да ви препоръчам. Кабелите ми! Да, малко съм маняк на тема кабели. Имам всякакъв тип кабели. Тук имам и едно много готино бързо зарядно на Anker, закупено от DiceBG.
Кабелите ги слагаме ето тук отпред. Rocket Blower. Един супер готин препарат за почистване на обективи от Stella Optics. Тук в това кълъвче имам хапченца. Много е важно, хора, да си носите и някаква малка аптечка с вас, защото всичко може да стане. Две супер яки кълъвчета, отново на Tenba и отново shoutout Tenba България. Едното за батерии, а другото е кълъвче за SD карти или каквито карти всъщност използвате. Като едното е с зелено ципче, другото е с червено ципче. Ще оставя мисловния процес на вас. Като между другото забравих да кажа, тук има място за визитка, така че не дай си Боже, ако си загубите картите, сложете тук една визитка, ако е с правилна форма, не като моите квадратните, защото по този начин, ако някой ви намери картите, които вие сте изгубили, все пак евентуално ще може да има връзка с вас и да ви ги върне. MacBook, още съм с M1 Pro и ми върши перфектна работа и аз преди време, точно поради тази причина си взех тази раница, защото всъщност има джоб за 16-инчов лаптоп, който се побира перфектно. И естествено, всеки, който има лаптоп, особено Mac, знае, че трябва да има едно тесте с външни SSD-та. Ами общо взето това е, хора. Единственото, което не съм споменал, е телескопичната дръжка на Ulanzi, която ползвам за светкавицата и която ползвам да може Джони, с който снимам в момента, да стои също на нея. Джони е Insta360 Luna. Това е What's in my camera bag, самолет Edition, ден 3. Влогваме. Утре най-вероятно ще влогна от летището, да видим в крайна сметка пуснаха ли места раница вътре в самолета или трябваше нещо да се случи по-различно. И така, мисля да завършим това видео. Малко по-дългичко беше от вчерашните, но по някой път ще бъде така. Надявам се да ви е било интересно. Оставям един списък с цялата техника, която все пак ще взема с мен. И ако нещо ви е направило впечатление или искате обратна връзка за някоя от техниката, чудите се дали да си я купите или не, отново казвам, напълно искрен ще бъда със всеки един от вас. Пишете ми в Instagram, ще ви отговоря при първа възможност. Чао!